show. Добре дошли в нашото шоу. Get married in 5 minutes. Оженете се, намерете своята половинка за 5 минути. I hope you're just as excited as I am. Надявам се да сте толкова развълнувани, колкото съм и аз. Well, I have 3 lovely bachelors for you. Имам трима много готини такива... Those are the guys. Един вид момчета водят свободно. These guys smile away, smile away. Момчета, моля, усмихнете се, помагайте на публиката. But our show is not complete without our bride of this night. Но нашето шоу не е завършено без булката. I present to you the lovely Alexandra. Прекрасната Александра. Колко е прекрасна, нали така? Are you looking forward to getting married? Just say that. Очакваш ли с нетърпение да ожениш? Кажи просто да, кажи да. Super. Тя се... Okay. Let me see. Here are our 3 bachelors, И това са нашите ергени в момента. especially for you. Подбрани точно само за теб. We have number 1. Имаме номер 1. This is Hank. Това е Ханк. He likes reality. Той много харесва да гледа документарни предавания. Eats his macaroni with cheese. И яде макароните с сирене. In his spare time, he enjoys night fishing. В свободното време много обича нощния риболов. Slightly problem, he has sweaty feet. Малкият недостатък е, че много миришат краката и се And my dear, if you ever want to sleep at night, you might want to buy some earplugs. И ако искаш да спиш през вечерта с него, задължително ще трябва тапи за уши. Okay, give a big applause to Hank. Okay, now, that's not all. I have more for you, my dear. Имаме и още, това не е всичко. We present number 2. Номер 2. This is the lovely Simon. Това е Симон. He likes ballroom dancing. Той много обича да ходи на танци. He lives on white chocolate. Много единствената храна, която иде е бял шоколад. He enjoys listening to Italian opera. И хареса много италианската опера. He is a bit shy, so it might take a couple of weeks for him to talk to you. Малко е срамежлив и може би ще отнеме около 2-3 седмици да си проговори. That's where it stops eventually. Но от време на време, след време това ще престане и той ще почне да приказва. Big hand for Simon! Okay, now, last but not least, На последно място, но не е най-важно. we present Pablo. Представяме Пабло. Pablo is a real romantic. Пабло е много романтичен. He has 3 cats, Има 3 котки. plays saxophone, Свири на саксофон. and he likes his eggs well cooked with a pinch of salt. И харесва яйцата си сурово припечени с малко солчица. A slightly problem, Малкият му недостатък. he likes to go for facial, manicure, pedicure, Обича да ходи на маникюр, педикюр, да се оправя веждите и да се осветлява. diet every week, Ходи на стилист всяка седмица and has someone specially to do his hair. и специално има личен фризьор за кръчетата. But dear, that means that you will never have to go alone. Но това означава, че скъпът си, когато ходиш на фризьор, никога няма си сама. Okay, so I repeat our bachelors of this night Иска да are преповторим нашите гени. number 1, Номер 1. Hank. Ханк. Remember the macaroni with cheese, night fishing, sweaty feet. Плюсовите и минусите бяха нощния риболов, макарони с сирене, вризаните крака. Okay, then we have Simon. След това Симон. Ballroom dancing, Танци. Italian opera. Италианската опера. Really shy. Много е срамежлив, но няма проблем. Okay, and number
Exactly, Pablo. И Павло. Romantic. Budget pedicures, manicures, facial, Педикюрите, hairstyles, маникюрите, душния фризьор, вежите. Okay. Окей? It's good that you don't have to decide who you're gonna marry straight away. Най-важното е, че няма на момента да трябва да решаваш за кого ще ожениш. That would be a bit silly, don't you think? Това ще е малко глупаво, ако веднага те накарам да вземеш решение, дали трябва време за размисъл. We have a lovely public, Имаме прекрасна публика, аудитория тук. and we have voting. И имаме хора, които ще гласуваме. И Green. зелено, Blue. синьо Red. и червено. You will get voting cards, Вие ще получите картички, с които може да гласувате. and when I count 1, 2, 3, И когато преброя до 1, 2, 3, I want to give you advice on who our lovely Alexandra should marry for the rest of her life. искаме да получим вашето мнение, кого трябва прекрасната Александра да избере за нейния съпруг до края на живота й. Are you getting nervous, my dear? Притесняваш ли се, напрежение. It will all turn out great. Всичко ще е перфектно. You will live happily ever after. Ще живееш щастливо за винаги до края на дните. Macy is green. Any more questions? Зеленото е гризливи крака, ако някой се чуди. More questions? Ако има повече въпроси, няма проблеми. No? Everyone has the voting cards? Show it to me if you have them. Okay, one quick thank. На първо място, Ханк. Smile away, smile Ханк, away. измисля вода. Simon! Симон And Pablo. и Павло. Okay, everyone has the voting cards. Всички имате картите за гласуване. 1, Едно, 2, две. 3. Hold on. Дигайте нагоре листчета с гласовете. Okay, we can do a quick counting. Кой ще преброи набързо, кой ще бара? Count them. Дръжте ги горе, дръжте ги. You count the red ones, green ones. Johnny, count the blue ones. Oh, green. Thank you, thank you. Okay, and the advice of this night, you should marry Съвета от публиката тази вечер, за кого трябва да се ожени е... Но. Of course, she has an opinion on her own. Но и все пак и на нея трябва да дадем възможност да те изкаже кое е мнението й. And because we really respect your opinion, И понеже много уважаваме решението си, I will give you 10 seconds to decide. ще ти дам 10 секунди да решиш. Okay, starting now. Сега. Pablo.